Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Detroit Become Human. Не забравяйте, че играе играта благодарение на ZombieG, така че който се интересува от нея може да посети линка долу в описанието, за да разбере повече. А сега е време да започваме! Какво е той нещо? Опа! Този път виждам момиче. Какво, сега ще ме продадат така ли? Добре. Ако ще ме купи ли, моля, писа ми да седя тук като статуетка. Охо! Сериозно ли този ще ме закупи? Оле-ле. Не. Охо. А така. Не ме рестартирайте. Как ме кръстила? Register your name. Kara. My name is Kara. Оле-ле. Аз съм момиче. Ето че пътуваме за вкъщи и главичката ми свети. Къде ли живея? Много ми е интересно. Вау! Погледнете само какъв е светът. Боже, колко е различен. До някъде ми харесва, но пък твърде многото технология не е чак толкова хубаво. Но няма как да отръка, графиката наистина е адски впечатляваща. О, изглежда наближаваме, вече сме в някакъв квартал, който е доста отдалечен обаче от града, но това няма никакво значение, защото със сигурност ще се случват доста интересни неща. Хоп-хоп, 5 ноември 2038. 9 сутринта. Този андроид се разхожда и да видим какво ще се случи. Това май бях аз. А това кой е? Чакай малко бе. Защо пък сега изведнъж станах мъж? Добре, няма значение. Нека отидем до пенишопа, понеже така ми пишеше. Не може ли по някакъв начин да се забързам? Къде е точно? 80 метра. Трябва да изчакам да светне зелено. Уоу! За първи път в игра аз да спазвам правилата и то защото ми се налага. Ето че светна зелено. Хайде бе, върви. Щеше да е още по-яко, ако можех да си сменям камерата и на first person. Понеже, само така, не е толкова яко. Нека видим. Добре, право напред. Ей, не хвърляй по земята, бе! Затова ли съм създаден аз? И подобните като мен, да ви слугуват. Ах, вие гадни хора. Човешка музика, за да слушате, трябва да платите $1. Това е наистина много трагично. Понеже, музиката е пята от душа. А пък този човек се нуждае от $1, аз за жалост няма как да му дам. Боже мили, в какво се е превърнал светът? Това не трябва да се допуска. Така, това е магазинът. Нека влезем. Оле-ле майко, колко трудно се отваря. Докато им свикна на тези контроли, ще се видя във взор. Здрасти, шефе. Така. Сериозно. И какво са, той знае какво да ми даде? Вау. Here is your order number 847. That will be $63.99. Please confirm payment. И как да го потвърдя? Payment confirmed. Вау. Transaction complete. Това е наистина много странно. Представяте ли си да отидете в някой магазин и да си закупите нещо само с едно мигане или тук штракване нещо в главата? Аз според мен е наистина откачено и по този начин ще се убие всичко човешко. Сега хора, трябва да си хвана буса за у дома, така че да можем да оставим доставката на моят притежател. Не смятам, че е нужно да показвам абсолютно всяка крачка от играта, понеже ето това вървене, например, според мен е малко излишно. О, ето го моят бус! Влизаме! Да видим с кого ще се срещна в автобуса. Вау! Срещам се с себеподобни, които
ни звук издават, ни уста отварят. А вижте, пред нас са хората, които си правят каквото си искат. Моя герой обаче изглежда, че е различен. Както виждате, той асимилира някои неща и това му е специалното, защото той може би ще се опита да стане човек. За жалост, грозната истина обаче ще покаже, че това е невъзможно, а ето, че сега свършихме с тази мисия. Олеле, ето, че се прехвърлихме към Кара да видим къде ще живея. Татенце, или ако мога така да те наричам. Да видим. Този човек изглежда наистина тъжен. Надявам се да успея да му помогна в живота. Нека отворим тази врата. Оу! Тук дори ми пише името. Кой е този, който гледа през прозореца? Джойнтот. Идваме, приятелче. Малко ми се струва, че аз съм облечена като домакиня. Опа. Точно такава ще бъда. Ще се грижа за момиче? Мъничко момиче. Ще се грижа добре за теб, обещавам ти. Олелей, за домашните, така ли? Тъй, вярно, сър! А така, качвай се. Ще ми е интересно да разгледам къщата преди това. Така, сканираме. И да, имаме доста неща за разучване. Като за начало мога да изхвърля букука, може би. Чакай. Олеле, камера тъпа. Така... Хващаме го. Трябва да калекна всичкият буклук. Ето тук имаме, например, някакви останки от пиене. И като гледам, има кутии от пици бяха май. Къде другаде? Олеле. Чакайте. Ето тук виждам. Вземаме. Мае, ще върша работата на чистачка. Това не е никак приятно. Но, уви... За жалост трябва да го правя. Ето сега, например, маста трябва да чистя. Олеле! Дори и няма дистанционно... Сериозно, кара ми се, защото съм минал пред телевизора. Абе, пич. Ти си загубил всичко човешко, бе. Ето сега... добре. Не ми се развика. Ужас. Този човек не ми харесва обаче. Така, нека вземем и това. И сега трябва да го изхвърля. Отваряме. Къде отиде? What? Едната турба изчезна за миг и след това се появи. Illuminati confirmed. Да изхвърлим бокука! Щеш да е хубаво, ако можех да хвана онзи човек и да го натикам него в кофата. Нека се връщаме у дома и да видим какво още имаме за вършене. Трябва да кажа на Тод, че съм приключил с това. Олеле. Този не обича да му се говори, ама никак. Казах му, че съм приключил с това и сега трябва да се кача, за да изчистя горе. Но той реши да ми се отяжда. Олеле, още тук виждам бокуци. По-скоро това май са играчките на момиченцето. Извинявай, че ги нарекох бокуци. Така, трябва да оправим леглото. Секунда. Така, махаме тази китара, слагаме я на страна. Сега, нека оправим леглото. Бум! Я да видим колко сме добри. Олеле! Ако можех аз така да си оправя моето само с един замах. Добре, нека видим сега какво следва да направим. Охо, имаме доста неща за вършене. Нека започнем от сам.
Това са някакви хапчета. Слагаме в шкафа и затваряме. А защо да фак вътре имаше и пистолет? Следва да почистим ето тук. Като тези тетрадки или там какво са, ще бъдат вкарани в шкаф. Да, точно така. Тук мога да прочита нещо. Това списание ми хареса обаче, понеже само с едно плъзване и аз мога да чета различни неща и да премествам различни страници. Виждате, това е яка опция на джойстика и как са го комбинирали с играта. Нищо интересно обаче, оставям го така. Нека видим какво още има за почистване в стаята. Това тук може да се включи, нека го включим. Вау! Включвам го с мозъка. И отново по същия начин мога да сменям и каналите. Тук имаме някаква анимация. Не мога да гледам обаче, изключваме. Имаме работа за вършене, за жалост ние сме шибан робот и нямаме право на личен живот. Оле-ле, тука чипс, алкохол. Абе, това неговата стая ли е било? Аз помислих, че почиствам стаята на момичето. Оле-ле. Той е направил пълна лудница тук. И остана едно последно място. Всъщност две са. Ето тук. Трябва да отворим малко прозореца, за да влезе свеж въздух, че предполагам наистина доста смърди. И това е последното нещо, което трябва да подредя. И приключваме с тази стая. Опа, изтървахме нещо. Нека го вдигнем. Може би ще прочита нещо интересно тук. Я да видим. Героя се заглежда. Какво прави? Добре. Това мисля, че го запамети. Няма значение, готови сме с тази стая. Нека излезем и... Добре, сега трябва да се грижа за момичето. Предполагам, той е в тази стая. Нека проверим. Опа, хайде бе. Мале, колко трудно са го направили. Не! Тя се плаши от мен. Оле-ле. Това е отвратително. Гуркото момиченце. Аз ще ти бъда приятелче. Спокойно. Ето виж, оправих ти леглото. Ох, милото. Това е толкова ужасно. И сега тук. Апа, чакайте. Да отворим прозорецът. Хоп. Ето ти въздух, защото на мен не ми е нужен. И сега мога да си поговоря с нея. Ще започнем френдли. Нека кажем как се казвам. Йей! Не пожелах да натисна майката, понеже ме беше страх да не се е случило нещо с нея, затова да са ме взели мен. Тя напуска или? Какво ми даде? Уоу, получих нещо от момичето. Ключ. Към какво обаче? Тук изглежда има нещо гнило. Опа, мога да отворя тази кутийка. Този ключ за нея ли е? Уау, май да. Както и предполагах. Мисля, че съм кръстен на името на майка й. Четиристна детелинка. След което... Какво следва? Снимката. Отзад на гърба няма ли някакви имена? Я провери бе, ей! Какво е това? Изглежда, че има кръв и сълзи. След това има само момиче и баща. Тук ме наймат мен. Уау.
Какво трябва да значи това? Че аз ще умра ли? Нещо не разбрах. Май щеше да е по-добре да не го отварям. Оу, има нещо на земята. Нека видим. Аз научавам все по-интересни и страховити неща. Папа, мога да видя и тук какво има. Книжки, може би ще и прочета до вечера една залека нощ. А пък ако не слуша, няма да и чета. Чакайте бе, къде тръгнах аз в банята? Всъщност тук има ли работа? Имам. Така, аз съм любопитен. Нека почистим първо. И може би ще попадна на нещо интересно. Или само на мръсно бельо на онзи мъж. Така, подреждаме това. Друго, имаме ли? Нека огледаме. Там имаме едно. И тук повече нямаме. Добре. Нека почистим пода. Или там каквото чистим. Олеле. О, търкаме. Ха-ха! Това е яко. Само някой да не се подхлъзне. Че... Плочките са хлъзгави. Така, сега трябва да попитам Тод за нови инструкции. Само че Тод те предполагам долу. Защо тръгнах изобщо към стаята му? Нека слезем и да попитаме нашия собственик какво трябва да му направим. Включи се синематик. Този е много суров. Job, take care of his family. Don't you think I tried to make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up. Добре бе, какво кръщиш на момичето? I know what you think of me. You hate me. You hate me, don't you? Ей, я остави. You hate me. Какво е виновна тя бе, ей, откачен? God. What am I doing? Сега вече наистина може да те мрази. I'm sorry, honey. I'm sorry. I'm sorry. You know I love you, don't you? You know I love you. Това момиче не е проговорил откакто съм тук. Ех сега, ако можех и аз да пусна сълза. Но по-скоро токото ми ще потече масло. Хората, тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. На мен лично ми стана наистина интересно какво ще се случи по-натам. Но следващият път ще разберем. Както виждате, минали сме едва 2% от играта, така че има още много. Ако клипът ви е харесал, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И бъде, че бяхте. Бай-бай!